Те плуеш как риба, белуга, в река Волга. Да, педер, ти сдохнеш, блядь. А това момче, що превърта като се събуди, с нощи спа, пих и донин, генгста шит и сега такова. За какво сте кожа, за какво се дразча? Вие вчера си говорихте, вие си приятели. Обичам приятелството си в столицата ми. Да, какво каза? Не искаш повече проблеми? Не. Това е просто шоу. Актьорът е прекалено добър. We're in the business. All we do is getting money, man. 350 евро е ножа, if you know what I mean. Котенцето, ако още малко не ми отговаряш на съобщенията и се ебеш някъде с някой, заключиха акаунта. Току-що се върнах в Инстаграма и му ебах от на майна. Ебах тъпото копиле маняка. Ебах тъпана съм маняк, честно. Казвам ти го честно за нея. Ще види Дойчланд. Какъв е този телефон, бе? Това е на оригиналния Инстаграм ти. Какъв е този телефон, бе, брат? Ай, влизай и опре нещата, достъп до други имейл. Двама приятели от Инстаграм. Някой нахакна маняк, някой хакна Инстаграм. Какви люди е педерас, аз не съм стъпвал в фитнеса, само тая преса от ебане на курви, олигофренци. Как ще даде мана, тя е най-изгостираната в Инстаграм. Ти чуваш ли се, бе? Как ти е Инстаграма?